Ще не може да се. Ой, там за тя. Дай едно пакетче да вържа. Абе, после ще си. Имаш друга зима. Не държи. Дай. Друг какво да взема? Не, тия бомбон. Тия сурите има ли една списък? Благодаря тия тенкторите доле, бе. Държ свата тази. Знаеш, това пора да има, милец. Къдава на бреш минута. Кът мънички, виж са краси. На брат ми имаш така дълга една ти да возиме. Такова, от на Линда ли? Ами смесено, нашето и той. Но много интересно. Кани чудески обувки. Сякаш на тесто той какво беше, ласи ли? Тук. Не чакай да им дам пари, че стой кали. Стой сега, чакай, да чакай, чакай, чакай. И така си те взема, не? Чакай. Ади твари, че за късно. Е, главено, здраве, си едно скромно. И 200 лева ти да, да си купи вече един сладолет. И за тебе, мой. Е, сладолет, сладолет да си. То е ли толкова струва там? Чакай да нанесем багажа, но поне. Това здраве за бабо, сте си го надо. Ако ми го ще. Нека да си ти там. А, не. Ей, ще си купиш костюма, не. Има, има. Подцветенци. Да слагаме ли бърдо, каже ли? Ми, дай това подарък и за такова. Айде. Да няма, бе. Дай на мене това и за това. А, така, цветенци. Ама, да. Подаръци ти викаш после. Да. Няма, твоя да и за си. Айде, бери, Виолетти, да отбър кулак. Скъс. Де, ко? Айде, къде ще заповядаме. Да си жив и здрав. Студент да станеш или войник, каквото си мечтаеш. Ела, аз обувай да не тръгнеш, кали? Обувай, да. Дай да ти държа път и ти си обувай обувките. Това му викам да не тръгнеш. Бъди го той коти. Ще се върна ми пари, кой. Не, аз се върна. Ще простекат кучите. Ела, аз ето ни има там. Заповядай. Прави това, да ти иде към службата и да не ти да ги слушаш. И да слушаш най-важно. Войник си коти, виждате. Ай. Готово си вече всичко. Уредено. Шофьор. Шофьор си. Кой тук е те отпред? Не стоят разбираш на време, няма да бъде. Хайде, здравейте всички. Да. Хайде, приятна служба. Да но бъдеш много послушен. Той си послушен. Да изпълняваш всички задължения. Мария, да си хвала. Дръжка е. Виждаш ли? Виждаш ли? Да. Дръжка е.